Добре дошли на нашата научно-технологична среща във вторник вечер. Ако гледате записа, поздравления на нашите гости. Благодаря ви, че сте тук тази вечер. Ще научите информация за технологията на LifeWave, как работи, как може да ви помогне и, разбира се, ще отговорим на често задаваните въпроси. Но преди да започнем, аз съм Дер Стейси, но не съм вашият лекар. Не съм медицински доктор. Имам докторска степен по интегративна медицина и докторска степен по функционална медицина. Почти целия си живот съм прекарала, живеейки холистичен начин на живот, посветен на здравето и благополучието. И наистина съм се наслаждавала да живея, да уча и да изживявам всичко, което алтернативната медицина може да предложи. Не, че няма място и за алопатичната медицина. Разбира се, че има, и ако имате въпроси относно вашето здраве, какво се случва с вас, може би за лекарства или ваши проблеми, винаги се консултирайте с вашия медицински специалист или с човека, който отговаря за вашето здраве. Но, както винаги, вашето здраве е ваша отговорност и така, въпреки че информацията, която ще споделя с вас тази вечер, не е предназначена да прави твърдения за лечение, предотвратяване, излекуване или диагностициране на каквото и да било. Ако сте бременна, кърмите или става дума за деца, консултирайте се с вашия медицински специалист. Но за информационни цели може да има много неща, които ще намерите за ценни за вашата конкретна ситуация или може би за някой, за когото се грижите. Знаете ли, това наистина е важно. Първия път, когато научих за LifeWave, не беше за мен самата, а всъщност за дъщеря ми. И много от вас, които сте тук тази вечер, също мислите и сте мислили за други хора в живота си, за които ви е грижа. Така че бъдете с отворено съзнание, слушайте внимателно, пригответе си тетрадка. Тази вечер просто ще направим един основен преглед. Знаете ли, тук често говорим с различни лекари и специалисти и интервюираме различни хора, които споделят личния си опит, но понякога не успяваме да навлезем по-дълбоко в технологията и наистина да разберем как работи тя. А понякога е добре да правим това от време на време. Знам, че следващата седмица вече започваме август. Връщаме се на училище, така че ще се съсредоточим върху имунната функция и подсилването на имунната система за тези от вас, които имат деца или внуци, които се връщат на училище. Знаете, че тези малки вирусчета са навсякъде, но винаги е интересно как някои хора никога не изглежда да се разболяват, а други да, защото имунните ни системи са различни. Така че ще се потопим в тази тема следващата седмица и всъщност през целия месец август, тъй като това е времето за връщане на училище и хората се връщат към рутината си. Тази вечер ще споделя с вас за технологията на LifeWave и как работи тя и, разбира се, както казах, ще отговоря на онези често задавани въпроси, които хората имат. Но искам да разберете, че когато научих за LifeWave, вече имах много силна подготовка и разбиране за стволовите клетки, какво правят те, както и за холистичното здраве и лечение чрез различни методи. Имах много инструменти в арсенала си, преди LifeWave да влезе в живота ми преди 4 години. Така че за мен това беше очевиден избор. Веднага бях като просто ми кажете колко струва и мога ли да го имам още днес. Но за вас може би ще си помислите, не знам, това не звучи много, може би е прекалено хубаво, за да е истина, не ми се струва логично. Но знаете ли, въпросът е, че искам да бъдете отворени. Искам да имате отворено съзнание. Няма нищо лошо, ако сте скептични, ако искате да задавате въпроси, но искам да си помислите, Боже, ами ако това е нещо, което наистина може да промени живота ми, или ако това е нещо, което може да промени живота на някой, за когото ми пука, бих ли бил готов да изслушам за тази технология? Бих ли бил готов да се опитам да разбера как работи това, за да помогна на някого? И това винаги е било моето виждане през цялото ми пътуване, пътуването с дъщеря ми. Винаги съм подхождала с отворено съзнание. Не знам какво знаят тези хора, не разбирам това, което те разбират, но ако е нещо, което може да помогне на детето ми, съм готова да слушам и съм готова да се опитам да науча, за да мога да взема най-добрите решения за семейството си и за сина ми, разбира се, и за себе си, и за съпруга ми. Сигурна съм, че и ти дълбоко в себе си такъв човек. Наистина искаш да осигуриш най-доброто качество на живот за себе си и за хората, за които се грижиш. И така, с технологията на LifeWave, първото нещо, което искам да разбереш, е, че това е пластир и изглежда ето така.
Гладък е от едната страна и лепкав от другата, а вътре в този пластир, в тази бяла тъкан, която е вградена между двете страни, се крие това, за което ще ти говоря тази вечер. Така че разбери, че това е нетрансдермален пластир. Това е първото нещо, което искам да разбереш. Вероятно вече си запознат с трансдермалните пластири, като тези за пушачи, за отслабване, за болка или за хормони. Тези видове пластири се поставят върху тялото. Те са трансдермални, пренасят някакъв вид лекарство, химикал или хранително вещество, нещо през кожата. Знаеш, че кожата ти е най-големият орган в тялото. Всичко, което слагаш върху тялото си, с което миеш косата си, което нанасяш на лицето си, душ геловете, лосионите, всичко това, от каквито и съставки да е направено, прониква през порите, през кожата ти, навлиза в тялото ти и влияе на всеки един орган и клетка в него. Така че трансдермалните продукти са тези, които правят това. Това обаче е не трансдермално. И това означава, че тази бяла част в центъра, за която ще ви говоря, когато сложа този пластир върху кожата си, нищо не влиза. Без лекарства, без химикали, без електронни билки, без хранителни вещества, без добавки, без съставки. Хората ме питат постоянно какви са съставките в пластирите, които влизат в тялото ми. Нула. Никакви съставки не попадат в тялото ви. Така че не трансдермално. Можеш да разбереш това. Ние сме на път. Тогава вероятно си мислиш, ако нищо не влиза в тялото, как изобщо нещо действа? Нека поговорим малко за светлинната терапия. Знам, че си запознат с светлинната терапия. Тя е много разпространена. Всички сме виждали лазери, нали? Червен лазерен лъч, сини светлини, студени лазери. От твоя акупунктурист до твоите хиропрактици. Виждали сме устройства за червено-лъчева терапия, като например подложки за червено-лъчева терапия или маски с червена светлина за лицето или дори шапки за косата. Виждали сме и легла за червено-лъчева терапия. Те изглеждат като солариуми, но всъщност са легла с червена светлина, в които влизаш и различните дължини на вълната на светлината от тях ще повлияят на тялото ти. Сигурен съм, че си запознат с инфрачервените сауни. Различен вид светлинна терапия, различни дължини на вълната на светлината, които навлизат в тялото и предизвикват различни видове реакции вътре. Дали е за детоксикация, подобряване на сърдечно-съдовата функция или намаляване на болката. И разбира се, знам, че си запознат с Слънцето. Живея в Флорида, можеш да разбереш, че съм много добре запознат с Слънцето. Слънцето ме харесва. Но знаем, че дължините на вълната на светлината от Слънцето навлизат в тялото ни. Не ги виждаме или усещаме, но въпреки това те предизвикват промяна. Те повишават нивата на витамин D, повишават меланина, който ни дава тъмния защитен цвят на кожата. Така че светлината, външните източници на светлина, лазерите, сауните, устройствата за червена светлинна терапия, Слънцето, всички те са форми на светлинна терапия, които действат отвън навътре, нали така? Така че ние сме различни от това. Ние сме подобни в смисъл, че сме форма на светлинна технология, светлинна терапия, но не се нуждаем от нито един от тези външни източници на енергия. Ние сме източникът на енергия за технологията на LifeWave. Постоянно ме питат, този пластир работи ли само през деня, когато има слънце? Пластирът работи независимо къде го поставите върху тялото. Не е нужно да се вижда, защото работи с топлината на моето собствено тяло, която излъчвам, или с светлината, която излъчвам. В момента слънцето вече е залязло тук в Флорида. Ще стане тъмно след 20 до 30 минути и мога да изляза навън през нощта и да видя животните или съседите по улицата, ако имам нощно виждане. Щях да видя очертанията, термичното изображение, нали? Топлината, излъчвана от хора или животни. И това е, с което работи тази технология. Нека се върнем назад и разберем, че това е нетрансдермален пластир. Нищо не влиза в тялото ми, когато го прилагам. Това е вид носима светлинна технология, която не изисква външен източник на захранване. Аз съм източникът на енергия. Добре, разбрахме се с това. Разбираме. И така, какво прави то? Може би сте си казали, пропуснете останалото, пропуснете цялата тази част, какво прави. Ами искам да разбереш механизма зад това, защото ако го направите, ще видите защо е напълно логично хората да получават резултатите от това, което правят. За разлика от други видове неща, които може би правят някои, но не всички или изобщо не правят.
Това трябва да се поставя сутрин, когато станете. Това е X39. Това е водещият пластир на LifeWave. Слагате го, докато си миете зъбите сутрин. Може да го сложите на тила или под пъпа. Аз го слагам тук, за да го видите. Но честно казано, всяко място върши работа. Няма значение къде поставяте пластира. Ключовото е да го сложите на тялото си сутрин, когато се събудите, и да го оставите за 12 часа. Какво се случва през това време? Не виждам и не усещам нищо, когато сложа пластира. Помнете, току-що съм станал, мия си зъбите, подготвям се за деня, така че нищо не се случва, но всъщност нещо се случва отвътре. Веднага една дължина на вълната на светлината навлиза в тялото ви. Как се случва това? Помните ли, че казах, че има тази бяла част в центъра? Дейвид Шмидт, изобретателят на тази технология, собственикът на компанията LifeWave, изпълнителен директор, е вложил тук това, което е изобретил, разтвор от молекули, които се свързват по много специфичен начин, органични молекули, които образуват отразяваща решетъчна структура. Това е тук. Така че, когато сложа това върху тялото си, топлината на тялото ми или светлината, която излъчвам, достига до участъка и отразява обратно определена дължина на вълната на светлината. Тази дължина на вълната на светлината, когато сложа този пластир, отново не виждам или усещам дължината на вълната на светлината, но тя веднага навлиза в тялото ми и повишава един специфичен пептид. И така, нека поговорим за пептидите. Имате хиляди от тях в тялото си. Те са вериги от протеини, аминокиселини. Те са градивните елементи на тялото ви. И всички сте чували за колаген, нали? Колагенови пептиди. Чували сме за това. Това е в изобилие в тялото ви, когато сте по-млади, а след 18 години започва да намалява с 1% всяка година. Сигурен съм, че много от вас са чували напоследък за GLP-1, GLP-2, GLP-3. Това са различни форми на пептиди, които вършат нещо в тялото ви. Има отново хиляди пептиди. Глутатионът е трипептид, карнозинът е дипептид, епиталаминът е пептид. Те вършат най-различни неща, но просто знайте, че пептидите са градивните елементи на тялото ви. Те са просто вериги от протеини, аминокиселини. Но тази вечер отново ще се фокусираме върху един конкретен пластир X39 и един конкретен пептид, а това е GHK2 меден пептид. Този пептид е като супергероя на всички пептиди, най-големият, най-силният супергерой. Това е вашият супермен с всички сили. Той прави всичко. Така че, ако харесвате супергерой или нещо подобно, знаете, че това е големият, нали? Но какво означава това за тялото ви? Какво означава гикът като суперсила или супергерой? Това е пептид, за съжаление, който намалява с възрастта. А когато сте млади, имате изобилие от него, затова ви поддържа млади и жизнени. Наричаме гакчиомедния пептид фонтанът на младостта. Повярвайте ми, има фонтан на младостта и всички ние, които използваме X39, сме го изпитали. Какво прави ГАКЦУ в тялото ви? Той незабавно активира или рестартира над 4000 гена обратно към тяхното младо, жизнено и здраво състояние. Отново аз го поставям сутрин, когато стана. Не виждам и не усещам нищо, но тази дължина на вълната на светлината навлиза в тялото ми и повишава нивата на гичкацомеден пептид в кръвта ми. Как знаем това? Защото имаме двойно слепи, плацебо-контролирани клинични проучвания, които потвърждават, че точно това правим. Нашият патент гласи, имаме патент за X39, че повишаваме GHK в кръвта и активираме стволови клетки. След 10 години изследвания и 70 патента, Дейвид пусна пластира за активиране на стволови клетки X39 преди 6 години. Това има 20 годишен патент. В момента сме в 5-та година от този 20 годишен патент. Значи доказахме, че в кръвта повишаваме GHK. Активираме стволови клетки. Регулираме нагоре или рестартираме над 4000 гена обратно към тяхното младо, жизнено и здраво състояние. Хората казват, аз не усетих нищо, когато го сложих. Това е напълно нормално. Не е нужно да усещате нещо. Това просто се случи. Буквално в момента, в който сложите пластира, това започва да се случва във вашето тяло, без дори да го усетите или да знаете. И така, какво се случва от тук нататък? Има много ползи от GHK и поради ограниченото време не мога да навляза във всички тях, но ще споделя някой с вас. Знаем, че GHK има огромни ползи за кожата, там е най-известен. Затова го наричаме фонтанът на младостта,
защото GHK се използва широко в кабинетите на естетиците, в техните серуми, кремове, лосиони, които нанасят върху лицата на хората, за да премахнат линиите, бръчките, отпуснатостта, тънката кожа и петната. GHK е изключително мощен пептид, отново този фонтан на младостта, когато се прилага локално. Но ние повишаваме нивото му в кръвта, което означава, че ще активира способността на тялото отвътре също да създава този фонтан на младостта. Така че можем да видим не само, както казах, нулиране или повишаване на активността на над 4000 гена. Виждаме също, че започват да се случват неща в сърдечно-съдовата система, в неврологичната система. Можем да видим как тялото се възстановява по-бързо. GHK е мощен пептид, който намалява времето за възстановяване след, да кажем, инцидент или нараняване, като счупване или операция. Нашите хирурзи съобщават за 40 до 50% намаляване на времето за възстановяване след операция. Ако това се случва след операция, какво мислите, че се случва ежедневно? Отново, независимо дали го усещате или не, GHK като пептид е толкова мощен в подпомагането на тялото да се възстановява не само отвън, ако се порежете, но и отвътре, ако имате счупване или ако някоя система, орган или клетка не функционира правилно. Както казах, с напредването на възрастта способността на GHK намалява. Когато сте на около 60 години, само около 20% от този GHK всъщност е активен в кръвта ви, затова и настъпва процесът на стареене. И затова го наричаме извора на младостта, нали? Защото възстановява това в тялото. Можем да видим подобрения в умствената яснота, в концентрацията, в фокуса, в когнитивните способности, паметта ни, когато разглеждаме мозъчните си скенери. Ние всъщност изследваме хора, като наблюдаваме ЕЕГ и мозъчно картографиране и можем да видим промени дори само след 3 седмици. Но наистина, когато погледнете след 6 седмици, скенерите изглеждат доста забележително различни. Може и да не усещате тези промени, които се случват в мозъка ви, но те се случват и могат да бъдат измерени сред много голяма група хора. Можем да видим ползи за сърдечно-съдовата система, когато повишите нивата на GHK. След 6 седмици можем да видим, че съдовата система функционира като 8 години по-млада. Така че след 6 седмици слепенките си казвате: не усещам нищо, не знам какво всъщност се случва, не мога да разбера дали изобщо нещо се случва. Но в клинични проучвания можем да видим, че цялата съдова система, всички ваши съдове в цялото ви тяло и разбира се тези, които минават през сърцето ви, функционират като 8 години по-млади. Това означава увеличен кръвен поток, повишена оксигенация, циркулация, движение в цялото тяло, които се случват във вашата кръвоносна, във вашата съдова система. И това е само след 6 седмици. Можем да видим подобрения в храносмилателната система на хората, в имунната им система. Когато повишаваме GHK, ние повишаваме глутатиона с около 30% и това започва да влияе на червата, нали, където се намира имунната ви система и храносмилателната ви система наистина започва да усеща тези ефекти отново около 6-та и повече седмица при използване на X39. Можем да видим подобрения в съня си. Знаем, че X39 повишава нивата на габа. И отново поставяте този пластир сутрин, когато станете, оставяте го за 12 часа, след което го сваляте и го изхвърляте. Но, тъй като повишава габа и работи, разбира се, с циркадния ритъм на тялото ви, това се случва през нощта. Това повишаване на габа помага за отпускане на тялото. Така че хората наистина забелязват по-дълбок сън или по-добро качество на съня, когато спят. Не означава, че се случва още от първия ден. Понякога е така, но виждаме, че отново след 6 седмици нещата наистина започват да се случват. Можем да видим как хората имат намаляване на болката. Те отново можете да го поставите навсякъде. Ако мислите: гърбът ме боли, залепете лепенката на гърба си. Добре, може да го направиш, но не е нужно. Можете да сложите лепенката където пожелаете. Тя действа отново системно върху цялото тяло. Цялото ви тяло излъчва топлина или светлина, така че работи независимо къде поставите лепенката. Мога да я сложа точно тук и пак ще повлияе на цялата ми съдова система. Цялата ми нервна система ще бъде повлияна само като я сложа тук. Слагам я тук отново, за да можете да я видите.
Всички винаги питат, коя е тази лепенка? Това е тази, която взимам. Така че днес ще се престорим, че е X39. Сигурна съм, че това взех. Но тази лепенка е тук, защото можете да я видите. Знам, че когато Лаура и аз се включихме в Zoom, тя имаше една от страни на врата си, за да могат хората, с които беше в Zoom, да видят лепенката, защото ризата й е малко по-висока. Така че не е задължително да се вижда обаче. Отново, правим това само за да имате визуална представа, но знаейки, че това влияе вътре в тялото ми, подобрява качеството на съня ми, намалява болката ми, помага ми да подобря умствената си яснота, физическата си енергия, всичко това се случва. И отново, може да не го усещате от първия ден, но може би го усещате. Някои хора са чудеса с еднократна употреба. Не знам. Ще ти кажа това. Няма рима или причина. Хората постоянно казват, о, тя е толкова болна, той е толкова болен, те имат толкова много проблеми, затова усещат нещата толкова бързо. Аз съм като, не работи така. И после ще кажат, ами може би е защото този човек е наистина възрастен и затова усеща нещата бързо, защото е по-възрастен и няма нищо, което да се случва в тялото му. Не, и така не работи. Навсякъде вече 4 години използвам пластирите, хиляди свидетелства съм чула през тези 4 години и няма никаква логика или причина кой какво усеща по-добре, кой какво усеща първи. Преживяванията на хората са много индивидуални. Ето кое е красивото в това. Когато повишиш собственото си GHK с този пластир, този пептид, верижната реакция, химичните и биохимичните отговори в тялото отиват директно към митохондриите, увеличавайки АТФ или енергията от клетките. Тялото ти знае какво да прави. Когато този пептид отново започне да действа, тялото ти знае какво да прави и ще започне да задвижва процеси, които да помогнат на тялото да влезе в баланс. Затова всички ние ще усещаме и забелязваме нещо различно в различни моменти и на различни етапи от нашето оздравяване и използване на пластира. Нещо, което хората забелязват около 3 месеца, т.е. след 9-10 дни, е увеличаването на производството на колаген. Спомняте ли си, че по-рано споменах колагенови пептиди? Това е много разпространен пептид, който всеки познава. Когато повишиш GHK, отново активираш способността на тялото да увеличава производството на колаген и това наистина започва да се забелязва около 9-10 ден. Затова не забравяйте да си направите снимки преди и след. Започнете да снимате всички белези или бенки, които имате, не само лицето си, не само знаете отпред и в профил, защото хората забелязват нещата по много различен начин. Например, виждате ли тази малка точка тук на ръката ми? Когато бях в прогимназията, навивахме косата си с голямата маша и докато се обърнах да говоря с брат ми, тя падна и ме изгори по ръката. От тогава, от 13 годишна възраст, имаше белег с големината на монета от 10 цента на тази ръка. Сега можете да видите как изглежда. Това е тази малка точица точно тук. Буквално едва ли може да се види, ако я гледате. А беше с големината на монета от 10 цента. Гледах как става все по-малък и по-малък, докато напълно избледня. Преди 20, почти 21 години имах секцио с трей и по целия белег имаше неравности. Това го наричат келоиди, когато по белега от секциото има такива неравни участъци. Знаете, когато ви разрежат, те просто са като каквото и да е, ще го съберем обратно. Просто извадете детето безопасно. Винаги беше така, докато не започнах с лепенките. Производството на колаген вътре в тялото ми и отвън го възстанови до толкова, че вече дори не се вижда този белег. Няма никакви неравности, никакви келоиди по целия този разрез вече. Наскоро дори бях на масаж при терапевт по лимфен дренаж и тя ме попита, имала ли си секцио? И аз казах, да. Тя каза, без да виждам, защото работеше по корема, лимфен дренаж. В корема има много лимфни възли. Тя каза, ако не бях наистина се навела и не бях погледнала отблизо, изобщо нямаше да разбера, че си имала секцио. Тук едва се вижда някаква линия. А аз си казах, това са лепенките, които използвам вече от няколко години. Така че много от ползите започват да се проявяват отново около 3-я месец. Може би сте усетили нещо, може би не сте, всички сме различни, но знайте това, хората постоянно ме питат, действа ли за този проблем, действа ли за онзи проблем, действа ли за АБВХУЗ 1, 2, 3. Отговорът е да, 100% без капка съмнение, да, ако сте постоянни с използването на лепенките.
Така че 3 месеца, продължавайте 4 месеца, 5 месеца, 6 месеца, 7 месеца. Поне дайте по един месец за всяко десетилетие от възрастта си, за да събудите всички спящи стволови клетки в тялото си. Защо продължаваме да използваме лепенките? Защото е нужно време. Не можем да очакваме, че 30 години или както при мен 20 години, нали, откакто имах това секцио или Боже, какво беше това, 35 години, откакто имам този белег на ръката си. Не мога да очаквам тези неща да изчезнат за 30 дни или 9-10 дни или знаете дори за 6 месеца. Трябва да дадем на тялото си време да приоритизира. Днес интервюирах една дама и тя ми сподели, че съпругът ѝ имал наистина силни болки в гърба, много силни и затова е използвал лепенките. Освен това, той имал и абсцес на зъба, за който изобщо не мислял, но започнал да забелязва, че зъбът му вече не е разклатен. И не беше ходил на зъболекар 2 години, така че се върнали, направили повторни рентгенови снимки и абсцесът бил изчезнал, зъбът бил здрав, вече не бил разклатен. Изглеждал като съвсем различен зъб. Зъболекарят каза, че това е напълно различен зъб, но бяха минали 7 месеца. Той не е на 70, на 30 е, но продължаваше да си лепи превръзки, защото се надяваше да се отърве от болките в гърба, от които от тогава се е отървал, но никога не знаем какво прави тялото ни. Така че трябва да бъдем търпеливи с процеса и това винаги е вторият въпрос, който хората ми задават. Колко време ще отнеме? И чухте ме тази вечер да казвам време. Не знам как тялото ти се възстановява. Твоето тяло е различно от моето, от телата на другите 400 души, които са в този Zoom, от хилядите други хора, които ще гледат този запис. Всички сме много различни и никой няма да се възстановява по един и същи начин – физически, психически, емоционално. Всички ще функционираме и ще се възстановяваме по различен начин. Затова трябва да бъдем търпеливи с процеса и да останем хидратирани през цялото време. И разбира се, току-що приключихме нашия 4-седмичен сегмент за Celergize, който е много мощен. Ако не сте гледали някой от тях, моля, върнете се в моя YouTube канал и ги изгледайте отново. Уверете се, че получавате всички хранителни вещества, от които се нуждаете, тези прекурсори, които наистина помагат на пептидите да работят по най-добрия начин във вашето тяло. Знаем, че хората са дехидратирани, знаем, че имат недостиг на хранителни вещества и знаем, че са токсични. Тази технология ще ви помогне, като ви помогне да се отървете от токсините и да ги елиминирате безопасно. Тя ще ви помогне да засилите имунната си система. Ще ви помогне да върнете тялото си в баланс, но трябва да му дадете нещата, от които се нуждае. Правилна хидратация, правилни хранителни вещества. Трябва да си осигурите качествен сън. Трябва да направите нещо за стреса си, нещо, което да помогне на тялото ви физически, психически и емоционално да се справи с стреса, който имаме в живота си днес. Трябва да имате някакво движение, трябва да сте активни. Качественият сън и доброто хранене са ключови компоненти, но ако това не сте вие и не сте на това място в момента, няма проблем. Все още можете да получите резултати от пластирите. Просто полагайте съзнателно усилие всеки ден да давате най-доброто от себе си, като добавяте може би един нов навик на ден, например да пиете количество вода, равно на половината от теглото ви в унции, да добавяте Celergize към водата си, за да си осигурите необходимите прекурсори и всички хранителни вещества, от които тялото ви се нуждае, за да функционира правилно. И знайте, че ще можете да отмятате нещата от списъка си, така че да имате по-добро качество на живот. Това, което искам да направите сега е да се свържете с човека, който ви е поканил. Той ще поговори с вас по-задълбочено за това, което се случва с вас и разбира се ще направи предложения и препоръки не само за X39, но вероятно и за EON, а може би и за още един или два пластира, които биха ви помогнали по пътя на вашето възстановяване. Знайте, че сме тук, за да ви помогнем, да ви подкрепим и сме тук, за да помогнем и на вашите приятели и семейство и да ги подкрепим в техния път също. Не искаме само един човек в семейството да живее най-добрия си живот. Искаме всеки да живее най-добрия си живот и знайте, че всички сме свързани и работим заедно, за да ви подкрепим в това пътуване. Така че се свържете с този човек, кажете му от какво имате нужда, как можем да ви помогнем. Те ще ви помогнат да се здобиете с най-подходящия за вас пакет на Едро. И се присъединете отново към мен тук следващия вторник.